Learning Bulgarian. Lesson topic, kitchen storage. Контейнер за храна. A food storage container. Кутия за обяд. A lunchbox. Плик за храна. A food storage bag. Плик за фризер. A freezer bag. Домакинско фолио. Plastic wrap. Алуминиево фолио. Aluminum foil. Килер. A pantry. Кухненски шкаф. A kitchen cabinet. Кухненско чекмедже. A kitchen drawer. Кухненски рафт. A kitchen shelf. Рафт за подправки. A spice rack. Щипка за плик. A bag clip. Препарат за съдове. Dish soap. Препарат за съдомиялна. Dishwasher detergent. Съдомиялна машина. A dishwasher. Гъба за съдове. A dish sponge. Четка за съдове. A dish brush. Четка за търкане. A scrub brush. Абразивна гъба. A scouring pad. Сушилник за съдове. A dish rack. Кухненска мивка. A kitchen sink. Цетка за мивка. A sink strainer. Кухненска хартия. A paper towel. Кърпа за почистване. A cleaning cloth. Почистващи кърпички. Cleaning wipes. Почистващ спрей. Cleaning spray. Бутилка със спрей. A spray bottle. Гумени ръкавици. Rubber gloves. Кофа за буклук. A trash can. Торба за буклук. A trash bag. Контейнер за рециклиране. A recycling bin. Контейнер за компост. A compost bin.
Метла. A broom. Лопатка. A dustpan. Парцел за пот. A floor cloth. Гъба за съдове. Парцел за пот. Кофа за буклук. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.